BTV новините продължават. По-високата минимална заплата да стане 850 лева, гласуваха депутатите на първо четене днес. Любослав Костов от КНСБ и Мария Емичева, заместник-председател на Българската стопанска камера, са гости в студиото ни. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. 850 лева. Как ще затрудни работодателите и как ще помогне на работниците при съвременната цена на живота? Поскъп. Добре. Народното събрание не прие решение 850 лева. Народното събрание записа в кодекса на труда колко ще бъде минималната работна заплата, с което достигна еманацията на популизма. И всички политически партии показаха, че се готвят за следващите избори и са в една надпревара. Кой ще даде повече? Да, така е, но те така или иначе депутатите не могат да фиксират конкретен размер на тази заплата. Те могат само да използват някакъв механизъм, с който да я коригират. И всъщност правилно ли беше разчетена тази директива, на която днес се позоваха вносителите? Всъщност това не е работа на депутатите да определят колко да бъде работната заплата. Това е работа на тези, които я плащат и на тези, които я изкарват да я договарят. Директивата беше изцяло елиминирана. Нейният резултат се предпостави какъв да бъде. Социалните партньори абсолютно ги елиминираха от ролята, която им е предвидена. И в момента законопроекта няма нищо общо с това, което предвижда директивата, както и конвенциите, които сме се присъединили на Международната организация на труда. Господин Косов. Директивата има много измерения и те първо ще транспонираме. Тя не касае само минималните заплати, разбира се. Естествено, че правителството с постановление определя размера на минималната заплата. Това, което се случва в момента, е по-скоро резултат от закъснял реакция или от липса на такава на изпълнителната власт, тъй като натрупаната инфлация, всъщност хората загубиха много покупателна способност и затова и в момента на бизнеса му се струва малко по-високо това увеличение, тъй като доста време то беше доста ниско. Ръста на минималната заплата на фона на икономическата конюнктура. И само ще отворя една скоба. Не е важно в комисия как беше гласувано. Вижте на първо четене в зала как гласуваха. Почти всички, 99% от депутатите гласуваха за. И аз мисля, че за пръв път от много време, с всичките ни кусури, с цялата ни политическа криза, депутатите гласуваха така, както очакват техните избиратели и работещите българи. За първи път, при това по толкова важна тема като минималната заплата, на фона на това, че днес излязоха данни, че 75% според националната статистика от домакинствата имат проблем за да си посрещат основните разходи за издръжка на месец. Така че определено закъсняло решение. Аз се надявам това да е една първа стъпка и към транспонирането на директивата, тъй като там трябва да се договори заплата за издръжка и куп други индикатори, които с бизнеса трябва да седнем и да изчистим формулата как да изглежда. Но да кажем, че това е една добра стъпка. Дали предизборно, дали под натиска на синдикатите, няма никакво значение. Да, ако искат да вземат народната любов, да се явят на избори с това нещо. Въпросът е, че е правилно, икономически, морално и социално аргументирано. Но все пак говорим само за минимална заплата и това няма ли да доведе до абсурд, че ако се вдига само минималната заплата на нискоквалифицираните работници, а пък останалите не, няма ли да се изравнят с тези на високообразованите? Разбирате, че няма как в едно предприятие да държите всички с различни нива на квалификация, опит и умения на една и съща заплата. Вдигайки заплатите на най-нискоквалифицираните, вие ще трябва да дигнете заплатите и на по-висококвалифицираните, за да имат все пак някакъв стимул да работят, което ще доведе до ръст на средните работни заплати, което ще доведе до ръст на минималната работна заплата следващата година. Ние сме някаква уникална държава, която хваща един единствен критерий и въз основа на него без никакви коригиращи фактори, без да се отчита икономическото развитие, без да се отчита общото равнище на заплащане, без да се отчита производителност на труда, ние решаваме колко ще бъде минималната работна заплата и много скоро, само след няколко години, няма да може да си теглим кредитите, които държавата трябва да плаща, за да си оправя финансите. Всъщност, 1% от общите разходи ще струва ръста на тази минимална заплата. И понеже нали, темата за средната нараства два пъти повече от минималната през последните 10 години. Това е статистиката лесно проверимо. Следователно, бизнесът в частния сектор дига с повече заплатите като среден размер, отколкото нараства минималната. Което какво означава? Като имате в знаменателя по-малко число и по-малък процент на прираст, разликата между средната и минималната като левчета нараства, не намалява. Така че никакъв изтласкащ ефект няма. Има стимулиращ ефект върху включването на хората в
това да участват в пазара на труда, върху коефициента на заетост и върху основните индикатори, които изследват пазара на труда. Така че това е доказано емпирично и аз за това казах, че има икономически аргументи. Оставете чисто синдикалните искания за ръст на доходите. Има икономически аргументи за това да стимулираме потреблението и да има по-висок брутен вътрешен продукт. А онзи бизнес, който не може да си позволи тази минимална заплата, аз няма да кажа като един бивш финансов министър, че трябва фалира, но по-скоро може би трябва да си пренастрои разходите, печалбата, която се заделя за себе си и така нататък. Твърда, че буфери има и не е толкова зле положението. Пък и сериозните бизнесмени едва ли държат хора на минимална заплата. Разговор е много извън минималната работа. Да. Заплата много по-широк, но за съжаление тук експертният разговор в нашето общество не се търси. Търси се жълтото, търси се така интересното и с колко левчета ще се увеличи, дали някой има 20 лева повече да даде или да не даде. Това е тъжното, че и в парламента такъв дебат не се състоя. Състоя се едно надцакване дали служебния кабинет ще предприеме някакви действия или всички партии ще го изпреварят, като въведат механизъм по абсолютно популистски начин. Но това вдигане на минималната заплата, което ще повлече и вдигането на средната заплата, няма ли да доведе до повишаване на приходите в общия бюджет? Ще доведе до увеличаване. И какъв ще е ефектът от това? Ще доведе естествено до увеличаване на приходите. И вижте, това са малко над 480 хиляди души, които работят на минимална заплата в България, според официалната статистика. Така че аз преди малко казах, средната нараства с повече. Така че минималната има на къде да нараства. Този прираст в момента до 850 лева е около 19-20%. Средната в частния сектор между 15 и 16. Ще видите, че първото 3 месеца ще бъде и повече, най-вероятно и с бонусите. Като погледнем икономиката, макар да има очаквания за рецесия по линия на Германия следващата година, до момента към трето 3 месеца ние все още сме над 3% реален растеж. Така че има аргументи това нещо да се случи. Приходите в бюджета са на лице, няма да натовари бюджетното салдо, въпрос на политическа воля. Добре, да напомним, че парите за заплати се изработват, а не се раздават. Разбира се, и нетния размер на минималната около линията на бедност. Така че в 22-а година, когато ще влизаме до година в еврозоната, ми се налага да обяснявам, защото трябва да се дига минималната, която нетния размер е 540 лева. Аз самия трябва просто, не знам, не знам защо се налага да го обяснявам. Работодателите не са длъжни да поемат всички социалните гоби на хората. Социалните гоби е заплата за труд. Те си изработват. Това са работещи хора, нека кажем. Работещи хора са, които нямат стигма, че когато веднъж са на минимална работна заплата, това е за целия им живот, така съдбата им. Разбира се. Те трябва да имат стимул. И какъв е стимул, като ни вдигаме заплатите? Трябва да имат стимул да се образоват, за да вземат позиции, които не са за най-ниско квалифицирания труд. Е, това не са необразовани хора. Това са хора с най-ниска квалификация. Минимум с по едно, виж, с по един език. Вече такава динамична е пазарната конюнктура. Така че... И все пак да ви върна към първия въпрос. С какво 140 лева повече ще решат проблема на човек в днешния момент, когато са толкова високи цените и какви са рисковете за бизнеса от подобно увеличение на заплатите? Аз ще ви кажа, средната работна заплата за страната е около 1700, малко над 1700, в която най-голяма фактор и тежест играе работната заплата в София. Да. Ако ви елиминирате град София, ще видите равнища на средна работна заплата около 1200-1300 лева. В същите тези области ще видите осреден осигурителен доход около 900 000 лева. Представете сега една минимална работна заплата, основна от 850 лева, като към нея добавим клас прослужено време, отиваме много повече от това. И какво се случва с възможностите на тези хора, които средно плащат с 100 лева повече? Това е ясен сигнал как се отваря широко вратата за сивия сектор. А сега представете как в малките региони бизнесът е честен, съвършена е конкуренцията, развива се пазарна економика и се наема по пазарни цени труда. Да, те и цените не са много по-различни от софийските. Е бизнесът в София е конкурентен. Това е тема, по която те първа предстои да говорим. Много ви благодарим за това участие в BTV новините. Благодаря, така се разделяме. Приятна вечер с BTV.